Здравейте, това е епизод как да се свалите мод на Minecraft. Да, и сега ще покажа аз откъде съм се свалил моите 34 мода на 1.7.10. Ще ви покажа всъщност как да се изтеглите мод. Да, тук пишете Sky и после DAS, Sky DAS. Това ще го напиша долу в линка, това ще го напиша долу в описанието на клипа. Ето, тук влизате, така, има тук мапове, има modpacks, има tools, има supports, има conta, има tears, има privacy. Да, и ето го SkyDAS Installers, това тук са модулите. Значи, избирате си за някоя версия. Тук има от 1.8 до 1.6. 4, това сега за най-граните. А тук може да има и по-стари, ето ги. Да, аз ще видя за 1.7.10. Идвате тук и избирате си мод. Стоя само да видя какъв мод. Това е този, например. И сега ще гледате видеото и определите, аз сега ще... И ето избрах си. Да, избрах си вече. И когато си го изберете, и сте видели клипчето, отидете надолу. Тук, където пише Downloads. Тук, пише не първото, където пише Download Mod from Original Dirt, не второто Download Here Zip, а третото Download Here XC. Не знам как се чете точно. Да, и ето тук ви се изтегля. И изчакате сега да стане както е така това. Става и така на купчета. Тогава го натискате. Изпълни. И сега тук натискате Install Mod. И тук не. И готово. На някои се теглят по-бавни, защото са по-големи, други по-бързо, защото са по-малки. Сега включвам Minecraft. Ще дойда когато я включиш. Добре, ето ни, продължаваме. Значи тук сега създавам нов. Ще пусна това. Да. Така. Сега доказателството. Доказателството, че мода съществува. Да, сега е доказателството. Чакам само малко да заради. Сега би трябвало да е зарадил. Да, ето заради. Сега ще го пусна на голям екран. И да, всъщност някак си го правих скина. Ако сте гледали миналите епизоди, сте гледали моя survival, да, нямах скин. Имах, да, ама всичко беше разбъркано. Така, сега пускам се на моде 1. Само да гледам. Ето го и стана бокс. И сега взимам тези. Ставам глас, ставам фен, ставам тай, ставам тай, и ставам. Да, ще ви покажа и тези. Взимам едно такова. И сега отивам някъде на по-плоско място. Аз съм голям тъпчо. Трябваше да се направя на супер флата.
Ето, слагам го тук. Взимаме това. Това да слагам по широко. Натискам го с десен бутон. И ето ви вашата къщичка. Ето я. Това честа, масичка, така. Вашата врата няма да се отваря и затваря така. Аз имам мод за самата врата, за самите врати. Да. Много трудно така се прави. Второто мината. Не знам колко е голяма, затова ще я служа тук. Хипер малка е. Да, и така, торч, дай да видя до къде стига. До 11 левел, 12 левел. И да, а пък тук се качва. Не. По-бързо или по-бавно, сега ще го покажа от другата страна. Как слизате, всъщност е много по-готино от другата страна. Защо толкова бързо слизаме? Защото гледате. Ето, да. И гледайте сега. Падате. Ще умра. И не умирате всъщност. Всъщност да, вие не умирате, честно. Добре, сега ще направя това. What? No! Не! Сега това е фермичка, която също се доста готина. Да. Ето това са доказателствата. Сега искам да видя това. What is that? Random. What the? Дали ще пане по средата, дали? Леле, това е много готино. Да, сега имаме такова. Ребека, колко е високо? Ще гледа когато се изкачих се. Нагоре до 10 минутки. И гледайте колко е високо. Карай, това не го искам да тествам. What the hell? Да. Уху! Да, това беше доста. Да, не видя. Например, слагам тук. Не знам кой е това. Да не видя това. Отърбукс. Да. И няма нищо. И ето доказателството, че става, че го има. Така са това. И... Айде, чао!